Камбаната бие за събуждане на българския дух. Произходът на българите и началото на българската държава и българската църква е книга посветена на корените на българите. Изданието е разделено на две части от заглавени – по-главните скидски племена, които образуваха българския народ и готи и българи. А част от засегнатите теми са хуни и готи, авари, козари, славяни и българи. Готското нахлуване на юг от Дунава се счита за българско нахлуване. Разказите на готските събития от IV век и за Кирила и Методия. Името на готските и българските князе или Византия и България. Произходът на българите и началото на българската държава и българската църква е книга, призоваваща българите да се събудят и да опознаят своите доказани през призмата на науката корени.